Здравейте! Днес ще ви покажа как можете да си направите собствено лого. Логото е графичен елемент или емблема, който представя по определен начин организация, продукт или отделна личност. Логото може да е или изцяло графично, или с придружаващ текст, интегриран като част от него. Често думата лого се използва като синоним на понятията търговска марка или бранд. Сред част от най-известните и разпознаваеми лога в световен мащаб са тези, които виждате на този слайд. Почти няма човек по света, който да не ги познава и да не знае за коя компания става въпрос и кой е нейният продукт. Логото е визитната картичка на всяка фирма и гаранция за нейното качество. Значението на логото за бързото опознаване на продукта на фирмата е огромно и трябва много внимателно да се отнасяме към тази материя, ако искаме да развиваме печеливш бизнес. Има няколко начина да си направите лого. Разбира се, най-добрия е да си поръчате лого при графичен дизайнер. Има доста агенции и фрилансери, хора на свободна практика, които биха ви направили професионално, добре изглеждащо лого срещу неголямо заплащане. Вторият начин е да потърсите векторно изображение в интернет и да го приспособите към своите нужди. Това занимание отнема време, а и не винаги може да намерите графика или картинка, която би ви удовлетворила. Освен това, ако искате да развивате сериозен бизнес, трябва да се съобразявате с закона за авторското право. Третият начин е да си направите лого сами. Поне на първо време това е най-добрият вариант. Има множество възможности за това. Да свалите приложение на своя компютър и да използвате някои от познатите програми Paint или Canva, да потърсите сайтове, които предлагат безплатен сервис и така нататък. Много от предварително обявените безплатни сайтове обаче искат заплащане на услугата преди да свалите готовото лого на своя компютър. Когато аз започнах да мисля за лого, което да слагам на своите видеа и картинки, реших да потърся в интернет графично изображение на моите инициали. Намерих много и най-различни варианти, някои обработих, смених цвета, леко редактирах, но никой от тях не беше моето лого. И затова реших да си изработя свое. Това са логата, които ползвам в момента. Пътища към успеха се казва моята Facebook страница. Paths to Success е страницата ми на английски. Go Ahead е сайта ми, а Здраве и красота от природата е още една Facebook страница, на която съм админ. Всички тези лога направих с програмата Pixel, с която сега ще ви покажа как можете да направите подобни лога. Когато изпиша pixel.com, се отваря ето този сайт. Скролваме надолу и отиваме на редактора. Натискам редактор и избирам Create a New Image. Тук трябва да назова как ще се казва моето лого. За сега ще запиша лого номер 1. Ще определя неговите размери, ширина и височина. 800 на 600 пиксела е доста голямо лого, затова ще намаля на около 300 на 100. И това, което е много важно, трябва да сложа тук отметка, за да може фона, на който правя своето лого, да бъде прозрачен. В този прозорец мога да запиша името на своето лого. Избирам да пиша тук. Ще запиша името на моята Facebook страница, пътища към успеха. От тук мога да избера шрифта. Аз предпочитам ето този. Ще ги направя буквите Bold, за да се виждат по-добре. Искам да разположа, малко е голямо. Ще намаля размера на буквите 25 и мога да сменя и цвета. Нека да бъде червено. Окей. Намествам по средата. Окей. И сега вече това лого мога да съхраня на компютъра. От файл, Save. И тук искам да обърна внимание на нещо много важно. Трябва да изберете правилния формат, за да запишете своето лого.
И правилният формат е формата PNG, за да може фона на вашето лого да бъде прозрачно. Натискам ОК и всичко е готово. Ако обаче реша да украся малко това лого, това, което трябва да запомним, че когато работим и наслагваме различни неща върху логото, всяко ново нещо трябва да бъде на отделен слой или пласт. Ето от тук ще си избера нов слой, върху който ще работя. Но преди това да дигна малко нагоре, за да имам място отдолу, да нарисувам един път. Избирам си нов слой и преди да нарисувам нещо, от тук ще сменя цвета, с който ще рисувам. Пътя ми ще бъде в синьо. С този молив леко ще увелича размера на моливчето и ще нарисувам един път. Не ми харесва особено и решавам да го променя. Единият вариант е, като изпращам този слой в кошчето и започвам отново, но отново си избирам нов слой или пласт. Така, възможно е от тук също да коригирам. Последното изчезва. Последен опит. Така. И това лого вече мога да запиша в този вид. Отново от файл избирам Save, проверявам формата, избирам PNG и едва тогава съхранявам. Сега ще ви покажа как можете да си направите друго лого, в което да включите и картинка. Преди всичко трябва да си изберем една картинка на прозрачен фон. Искам да включа в своето лого една детелинка. Ще запиша на английски Clover и след това Transparent. Т.е. искам детелинката ми да бъде на такъв прозрачен фон. Избирам си ето тази, защото тя ми харесва и я свалям на компютъра. От файл избирам Open Image. Детелината е на моя компютър, намирам я. Ето. И я качвам. Тя е с доста големи параметри, 2400 на 2400 пиксела. Малко ще намаля тези размери. От Image първо ще намаля размера на самата детелинка. И ще я направя 10 пъти по-малка. 240 на 240. Освен това, ще намаля и слоя, върху който ще работя, но преди това ще поставя тук на 100%, за да съм наясно с истинския размер на моето лого. Отново от Image, този път ще променя размера и казахме, че предварително 320 на 120. В този случай трябва да намаля и детелинката.
защото тя послед половината се скри. Така. И ето я. Преди да продължа, леко ще я обработя. Цъкам тук на тази звездичка и мога да изложа сянка. Мога да изложа и вътрешна сянка. Така е малко по-красива. Останалите няма да ги прилагам. Ако натисна тук, вижте как ще бъде. Така, така. Но не ми харесват чак толкова много. Окей. Тук мога да напиша един текст. Но помните ли, всяко нещо, което наслагваме, трябва да бъде на друг пласт. И заради това от тук си отварям втори пласт. На него вече ще пиша текста. Тук написах Go Ahead. Ще увелича шрифта. Ще го направя Bold. Още малко. Ще сменя и цвета. И това е новото ми лого, което ще съхраня по същия начин. От Файл, Save, формата вече е PNG, натискам OK и мога да съхраня. Още едно лого ще направя. От Файл, Open Image. И тук си бях свалила едно чадърче. Отново е с доста големи размери и е само на 60%, затова ще намаля размера на чадърчето. Okay. Ще го направя на 100%, за да видя истинската големина. Ще го ориентирам по-към в центъра. И ще обработя чадърчето. Ще направя сянка. И това ми е достатъчно. Малко ще коригирам размера. Така намествам да е по средата и след това отварям друг пласт, върху който ще пиша. Тук ще напиша нещо друго. Маги. Само че шрифтът е доста голям. Ще намаля. Ще го направя Bold. Ще сменя и цвета. Искам да бъде в лилаво. Окей. Ще преместя така. За следващия текст, който ще напиша, отново ще отворя слой. Bold. Цвета ще променя. Окей. Само че този път това ще го вдигна малко по-нагоре. Така. И това лого също ще съхраня. От Файл, Save,
Проверявам за формата. ОК. Програмата Pixarel дава различни възможности да развихрите въображението си и да създадете логото, което желаете. То може да бъде графично, текстово или текст и картинка. Изборът е ваш. Ако това видео ви е харесало, поставете лайк и напишете коментари под него. Абонирайте се за моя YouTube канал, където ще намерите още такива клипове. Благодаря за вниманието.